și Buratino. Buratino? Buratino! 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 Да сам.
văd cum știi pe tine. Cum știi? Yep.
Buratino. Za to ti kupię pokłady. Jak ty chodzisz na uczyliście bez pokłady? Miałam chodzić, górnie się połkoto. Bo Buratino, uczyliście to ważne ze szkoły. Miałam chodzić. Tano, tam to uczyliście se nauczałeś na Bogu nowy mieszkać. Na historia, na matematika. Tam da czytaś, tam da piszesz. Там ставаш учен. Голяма работа. А, учените са хора, които всички почитат и уважават. Защо? Защото са по-умни. Голяма работа. А, живеят по-големи къщи. О, а имат ли истински огнища? Вземат повече жълтици. Дървеца и дървеци, тогава ще ходя на училище и ще стана много учен. Да, ще живеем в по-голяма къща и ще имаме истинско огнище. Ще ни купят топалта. Ей, пази се, училище, аз идвам. Какво е Буратино, буквара? Ще те изпратя. Ще го намеря сам, отивам на училище. Почакай, Буратино. Ще те изпратя. Сърце! Сега съм аз! О!
Oi. Ha, ha, ha. Mr. Guy, he's going to go ahead and I'll teach you to go ahead Нарисувано? Да! Но не топли, а за трезубката има една врата. Само е
ключа. Така. Те могат да се изплашат и да избягат. И тогава не се знае кой ще отиде там. Или по-лошо, те сами могат да разберат какво съкровище имат скрито. Аз щях да изкарам пари от това да пърче дърво каквото е смешно. Но ако го задържа, сигурно баща му ще тръгне да потърси. И тогава киречето ще остане без хора. И всички, които са тръгнали да търсят златното ключе, ще отидат там! Ето ти тези жълтички! Ето ти тези жълтички! Ето ти тези жълтички! Твоя стар баща и си завете много храна и топли удилца. И никъде не ходете. Останете да живеете в стария кинет. Аз скоро ще дойда. И ще ви помогна. Ах, колко хубаво! Тъжно, тъжно. То вече е мое! Златната ключа е мое! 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 Буратино! Какво е това ключа? Буратино! И ти напиши да го спомням за Буратино! Говореше по-малко, щехме да вземем всички жълтички! Но ако ти говореше по-малко, щехме да вземем всичко, което можем да вземем на този свят! Но ако ти говореше по-малко, не само което можем да вземем, а още повече! Две, три, четири, пет! Да! Едно, две, три, четири, пет! Ще има за полтоната покала! Не сме подслушвали, нали? Мърмяно, не сме подслушвали. Но просто бяхме тук и... И чухме. Да, чухме. И си казахме, такова добро дете, да го оставим, да се мъчи. Чухме, че искаш да си купиш буквар. За да стана куче! Няма нужда, няма нужда. Убеди ме, аз учи, учи, учи. И виж ме на какво съм заприличал. Ходя на три крака. Мърбярно аз съм. Учи, учи, учи ги. Остана да звучи. Аз ще стана много учен и ще купя на татко Карло пълто и истинско огнище и много храна. Но случай ли? Не можеш да купиш нито едно в тези неща. Но ние ще ти кажем как да купиш пълто. Огнище, захарни петлета. Ние ще ти кажем как тези пет жълтички да се превърнат в 5000. Ехо, наистина как? Само трябва да дойдеш с нас в страната на глупците. И там, петте ми жълтички ще станат 5000. Мръвяно. Да. Ами, тогава ще дойда с вас. Хайде. Буратино!
dus-o la strada Glupțite. Doctore, coasă! Pune-a cu la ciudățată! Doctoite, veți să uitiți cum să se prăbărnă vreo pe chilebi! Echa! Oh!
Светвам пътя на светлината. И так му бях стигнал до мисълта, която ще ме отведе до него и не мога да се концентрирам на този шум. Oh,
Мал вина, последните ми минути бяха мисълта за те. Къде си, сестрата? Ах, мал вина! Ах, ей, Пиро! Къде? Буратино! Къде на отсюда? Къде? Буратино, ти ме спаси! Защо Карабас Барабас те преследва? Ах, разбрала, че костенурката тротила вас и златното куча приката и сега иска да ме хвърли вътре. А мен пожалява ужасяващо, много ме е страх от вода. Затова избягам и сега се скитам сам, самотен. Буратино, аз сега съм свободен. Да! Свободен! Свободен съм, Буратино! Сега ще мога да намеря моята Малвина! Ах, Малвина! Ах, любима! Завинки в сърцето ми са запечатани. Твоята бяла кожа, твоите сини коси и сините ти очи. Ах, Малвина! Без теб аз съм нищо. Само едно парче дърво, но с теб съм Пиеро, рицарят на любовта. Ах, Малвина, идвам да те намеря! О, Пиеро, почакай! Къде? Буратино, ще гордиш ли с мен? Аз трябва да се върна при тази по-карло. Сам! Ох, никога няма да намеря Малвина! Бойно, Пиеро! Ще намериш твоята Малвина! И когато я намериш, ще дойдете заедно при мен и татко Карло! Ах, Малвина! Ах, любима! Идвам да те намеря! А, Пиеро, почакай! А за какво е златното ключе? Какво отключва? Ах, глупа, глупа, глупа вас! Страхът е виновен, Буратино. Карабас Барабас го каза. Златното ключе отключва врата, скрита в малък килер. А вратата се крие за трисулка на огнище, което се намира в малък килер. Точно както ти описа стаята на баща ти. Пиеро, виж! Златното ключе. Ще го дам на татко Карло. А, Пиеро, какво има за вратата? Ах, не знам. Някой казват, че там се крие най-важното. Други смятат, че само който знае най-важното, може да открие златното ключе. Карабас Барабас мисли, че там има много жълтици. Ето. Аз смятам, че там се крие нещо вълшебно. Кирпък е пълно с играчки. Къде си, мабе, не глава? Буратино! Къде на мене? Она за костенурка си мислеше, че ще ме излъжено. Ей, на номера. Къде си? Ще изгоря цялата гора. И ти ще изгориш. Всичко ще изгоря и ще остане само златното ключе. Ево! Златното ключе си е само мое и на татко Карло. Златното ключе е само мое. Пиеро, сега! Yeah.
Caraban, Caraban! Vidiam, a ti vidiam, tato, repede! Odskoči pet kročki nazad! Buratino, dali някой не трябваше да остане да го пази? Е, нали за това го бързахме? А, да! Глупа, глупа, глупа! Ах, Малбина! Ах, любима! Нямам търпение да дойде часът, в който съдбата ще ни срещне, за да ти разкажа как победихме Карабас Барабас! О, къде е слабо да слежа? Къде? Къде? Слабо да слежа! Thank you.
ce am zis zilite, li scăpi prieteli. Много се радвам, че тези вечер сме заедно. Това е първата за 2023 година премиера на Държавен куклен театър Георги Митев. Златното ключе и приключението на Калуци. По Алексей Толстой, драматизацията е дело на Теодора Георгиева. Постановката Любомир Полов Съзов. Кукли Елена Цонкова. Музика Милена Постола. С участието на младите актьори Ирина Шумелова. Иляс Иляс. За който тази вечер и Златното ключе, неговите роли в Златното ключе, са дебютна работа на младия актьор, студент на професор Рума Рачев. Да пожелаем добър час и наистина да успее да отключи щастието с Златното ключе. Нека благодарим на целия творчески екип, да благодарим на художествено-техническия персонал за прекрасния спектакъл, да пожелаем на добър час на постановката, на добър час на театъра, много представления, много зрители, много успехи, много отличия. На добър час! И тази вечер получихме прекрасни цветя от господин Валентин Ревански, кмет на община Ямбол. Антон Шиков, председател на Общински съвет в община Ямбол. От господин Николай Николов, председател на Малка България, Перуджа, Италия. Драматичен театър на Вена Коканова. Печатница Диагал Принт Ямбол. Куклен театър Бургас. Куклен театър Стара Загора. Куклен театър Сливен. ОДК Ямбол. И куклен театър Георги Митев Ямбол. На добър час!